И още едно много интересно нещо забелязвам пак. Ако някоя жена похарчи 3, 4, 500 хиляди долара, коли, къщи, камиони и така, продължаваме. Тук става въпрос за една мусака. И да свържем с Библията. Ще свържем с Библията. Ако някоя жена похарчи такива пари, огромни пари за един мъж, не за мусака, а за агне мъжът, не мусака, агне, ако беха шек да изготвя даже теле. Такива хора паразитират по социалните медии и си търсят такива жени. Тази жена, която го извади от блатото, плати му всичко. Адвокати, визи, сватби, пръстени, дрехи, потници, дори чорапи. Той се хвали постоянно в неговите видео, където прави с тези неща. И да парадира с това нещо, тази жена го закара, без да знае английски, без нищо, го заведе в една друга голяма, огромна държава. Намери му работа, купи му кола, къща, камион. За такава жена ще изготвя цел теле. Ха-ха, смях. Как един паразитиращ елемент може да промие мозъка на една така жена? Как? Първо, контрол и манипулация в отношенията, психологическа зависимост, често в токсични връзки, паразитът, човекът, който се възползва от другия, създава у жената усещане за зависимост, емоционална, финансова и социална. Той може да убеждава, че без него тя няма да се справи, че той е големата работа, че той е мачо мен и така нататък. Че той е единственият, който я подкрепя и защитава. Изолиране. Манипулаторът може да ограничи контактите на жената с други хора и това е факт. Особено от предишната й работа, особено с мъже, които биха могли да й помогнат да види истината, за да получи подкрепа. Този пример споменам, че в този Фейсбук на този човек имаше само жени и никакви мъже, преди той да се ожени. Тоест, промиване на мозъци, mind control, чрез постоянни лъжи, приначаване факти, създаване на фалшива реалност, в която жената вярва, че паразитът е незаменим и много добър. А всички останали са врагове и недостойни. Наскоро той дори се оплака, че се чувства много самотен там, където е работил. Той бил женен, ама имал само граждански брак, не имал църковен брак. Демек дава намеци, че спокойно мога да си бие към шика, защото за него гражданския брак не означава нищо, нито това, че тази жена е похарчила толкова много пари за него. Социален емоционален контекст. Златната рибка. Аз описвам, че той е някакъв християнин, какъв, е намерил златната рибка в кавички, жената, която е била подготвена и уязвима и която е приела ролята си в тази динамика. Тя е била тествана сред много други жени, което подсказва, че имало селекция и манипулация. Илюзия за благодарност. Жената изразява благодарността за това, че нейният съпруг след 5 години съвместен брак, от които само 3 на новото място, преди това са били разделени, ако да са били женени, една единствена мусака може да замаже положението, в което тя е била в свойство на отдаване, при което тя е похарчила стотици хиляди долари за този човек. Една единствена мусака за 5 години, което е крайно недостатъчно спрямо вложеното време, усилие, ресурси. Финансов и социален аспект. Паразитиране. Такъв човек използва жената, за да се издигне социално и финансово. Тя е платила адвокати, визи, сватби, пръстени, дрехи, дори чорапи, потници, там всичко. Той е получил работа, къща, кола, камион и други придобивки благодарение на нея.
парад на успеха. Въпреки това той и парадира с тези придобивки, сякаш са негова заслуга, а не плод на нейната подкрепа и жертва. Мусаката в този контекст е метафора за малкото, което жената получава в замяната на всичко, което е дала. За мен дори това се води лека тактична намек за това. Той излезна, че мъжът ми сготви мусака. Обаче на база на цялата ми инвестиция в този човек от стотици хиляди долари, той излиза, че тази най-скъпата мусака в света, която някой някога е ял. Защото е платена с години под труд и усилия, пари и емоции, а не с пари за продукти. Нали разбирате за какво ви говоря? Имена споменавам, защото това може да се случи на всеки. На всеки до един може да се случи. Как да го вържем с Библията? Това е много интересно. Връзваме го последния начин. Исус дава един стих и казва на Петър: Пешо, ти ще бъдеш камъкът, който ще сътвори църквата. Обаче не стана. Петър не сътвори никаква църква. Той си беше в рамките вътре в Израел и в Иерусалим. Искаше да създаде такава църква, да кажем нещо, което да следват инструкции, които им даде Исус в Израел. Самият Исус въобще не знаеше и идея си нямаше, че всъщност истинската църква ще я прави Павел. Въобще не е дал намек. Тоест, ето ти 400 хиляди долара и мусаката. Ето ти Петър, който ушким трябваше да направи църквата, а всъщност всичките лаври ги отнесе Павел. Павел, който той отиде и направи много църкви, къде ли не, и стигна до Рим. И ето е религията, която затова и тези хора постоянно цитират Павел. Павел има там 15-20 писма и послания. Петър има само едно Петро, две Петрови и вътре няма нищо интересно. Така че тук Исус много е сгафил и това е още много лъжепророчество. Тоест, вашия Бог и вашия Господ и вашия Господин Исус, Господ, се оказа, че не знае. Колосяни творец на всичко видимо и невидимо, не знае, че всъщност не Петър ще основава църквата, а Павел. Това е още едно лъжепророчество, което го прави лъжепророк. Павел некъде в Евангелията, това Исус некъде в Евангелията намеква ли дори, че ще има един друг, който ще разнесе Евангелието по лицето на цялата земя. Освен Петър. Не. Той дава точен конкретен стих, в който се казва, че Петър ще бъде камъкът, подстаментът на изграждането на Христовата църква. Исусовата църква. Не стана така. Не стана така и Исус тук не позна. Още една дивотия в тия Нови завети и тези Евангелия. И още в целия Нов завет. Петър, основата, новото, 400 хиляди долара на жената. Павел се възползва всичко и разнася Тората. По лицето и прави църква. Това е този другия човек, който се възползва от 400 хиляди долара и след 5 години най-накрая сетил например една мусака. Ето ви така някаква връзка между тези две неща. Сега шел до вечера да излизал и шел направо огън, луда работа, страшна работа ще бъде до вечера, някакво страшно видео, което дълбоко съмнявам, че ще го направи, защото много пъти обеща да прави видео и не ги прави. А ако го направи, естествено ще го сваля. Няма го качам никъде, си го сваля тук да си го имам поредното, както си бъде. Особено ако си позволява пак да колаква, да аква, да хвърля проклятия. Много ми се иска да говори за Тръмп.
колко е разочарован вече от Тръмп, защото те му целуваха краката и го бяха обявили за месия. Барух Хашем, амен.